Митко Василев е един от тези бележити българи, които прославят страната ни по целия свят. И той категорично твърди, че изкуственият интелект, когато работи на някой сървър в облака, работи за своя доставчик. Само когато изкуственият интелект е на вашия компютър, той работи за вас. И аз мисля, че човека е прав. Така че истината е да си сложите локален изкуствен интелект. Това става най-лесният начин е с програма наречена OLAMA. Да отворим браузър. OLAMA не е изкуственият интелект, то е програма, която ще ви прави връзката с изкуствените интелекти, тези Large Language Models, за които говорех. Копирате тази команда и я пействате в конзола. Аз съм го вече направил, програмата е вече изтеглена. Когато се изтегли OLAMA, той ще се стартира автоматично, ако не има набор от команди. Ако напишете OLAMA, ето излизат ви командите. Като напишете OLAMA Serve, той ще тръгне. Ако искате да ви покажа какви модели са изтегнали, се изпускате лист. При мен има само един. OLAMA 3.2. Това е изкуствен интелект, разработен от Facebook, от Meta. Много добър, малък, 2 гигабайта само. Ако искате да видите модели, ето ви тук, на веб страницата на OLAMA, можете да разгледате какви модели има. Ето го OLAMA 3.1, за който ви споменах преди малко. Помните ли? OLAMA 3.1.70B. Ето го тук. Тук го ползвате, в този прозорец го ползвате онлайн. Ако искате да ви е на вашия компютър, тогава си го изтегляте. Не забравяйте обаче, че изкуственият интелект е тежък. Иска много ресурси, иска видеокарта, в момента само от NVIDIA. Така че не се хвърлите на големите тежки модели. Ето този 70B, той е към 70 гигабайта, или този, който е 200 и кусур гигабайта. Този просто няма да тръгне на нормален компютър. Но нормалните размери, които са около 2-4 гигабайта, можете да изтеглите, като за целта ето този от Alibaba, вече не помня кой колко беше добър, ще трябва да робите, или ако искате, нали помните, идеята беше да ви сервирам моя опит, тогава просто слагате OLAMA 3.2. Това става като пускате командата OLAMA, което значи изтегли, ето е тук командата. И хайде ще изтегла някой друг. Gemma 2 не е лош, чувам. Я да видим. Да пробваме този. Gemma 2. Той е
Не голям, доколкото разбирам, щом като само за 1 минута се изтегли. И така можете да ползвате повече от един изкуствен интелект на вашия си компютър. Ето ги тук. Сравнени. Това е Лама. Джема даже е по-добър от него тогава. Грок не се справя зле, обаче него го няма, той е само в X. Това е на Илон Мъск, изкуствен интелект, разработен от неговата компания X. Така че Gemma 2 не е лош, доколкото можете да видите, и следователно, може би е добре, че го изтеглих и него. И сега последно да решим какво ще ползваме, как ще говорим с изкуствения интелект. Има най-различни програми, обаче да ви кажа, аз наскоро открих, може би най-лесният начин. Отивате във вашия браузър, в секцията за разширения. И там пишете Lama. Така. Има един, който се казва Shiner. Интересно, че го няма за Firefox. Да, това е разочароващо. Ето, Page Assist. Този е окей. Не мисля, че е най-добрият, но не е толкова лош. Така. Къде е? Така. Ето го тук. Готово. Видяхте ли бутончето? Отваря се прозорец, в който избираме модел, с който искаме да говорим. Ако искате, може да пробваме Gemma дали говори на български. А тук можем да следим как той товари системата. Това тук е програмата BTOP, която се пуска в конзола и виждаме, че натоварването на процесора е много ниско. Той вече свърши с разговора. Да не ви правя... така. Говори на български. Чудесно. Ето ни значи, и с това ще завършим разходката в Linux Desktop за днес. Направихме си личен изкуствен интелект на домашния компютър под Linux.